Ние не сме определили много точно началната изходната точка, изходната позиция, а пък крайната позиция се губи в някаква далечна мъгла. И следователно има едно движение, което е натоварено с различни очаквания от различните субекти и най-често резултатите не съвпадат с очакванията. И тази разлика между очаквания, натоварвания психологически във връзка с тези очаквания и крайните резултати създава различни травматични състояния в хората. Значи най-срещното е, ето преходът е провален, ние сме излъгани, не е това, което очаквахме, но никой не може да каже какво точно е очаквал, тъй като има неясни обещания. Може да подходиме чисто технически към прехода и тогава аз пред класификацията, която направи Антони Тодоров, Гълъбов, извинявам се, тези медийни близнаци объркват. Понеже много като представители на две опониращи гледни точки, много често медиите търсят алиби и ги канат заедно. Значи едната е така периодично във времето, перестройка, истинска промяна и след това тръгване към Европейския съюз. Но може да бъде и тематична. И най-вече тези несъвпадения между очаквания резултати са тематични. Те не са на базата на историческата периодичност. Тъй като няма никакъв спор и никакво съмнение, че разликата между перестройката и това, което се случи след 89-та година, или между случилото се през 89-та година и влизането ни в Европейския съюз, това са точки много ясно разграничени. И може да кажем, че тук тази употреба на понятието преход напълно съвпада с замисъл си. Но в обикновеното съзнание стават други неща. Значи преходи има първо политическо измерение. От монопола на една партия отиваме към многопартийна система, която сме чували, че е основата на функционирането на една ефективна демокрация. Тук са първите разочарования. След 89-та, след кръглата маса, след първите правителства, виждаме, че хората установяват, че политическия живот от една страна е различен, от друга страна не изглежда много нормален. Има вестна поляризация, има дебати, има компромати, няма диалог и така нататък. И от тази гледна точка те казват прехода, политическия преход не е успешен. Значи нещо в политическия живот от една страна има една позитивна промяна, от друга страна нещо не върви политически. След това настъпват малки колебания, идва Симеон II и НДСВ, след това ГЕРБ, като че настъпва някакво... Основните политически субекти на прехода са променени, идват някакъв центризъм, като че нещо се успокоява, но след няколко години отново се връща бесната конфронтация, компроматите, ненависта, липсата на диалог. И хората казват, от политическа гледна точка преходът е провален. Ние не сме достигнали стандартите на страните модел, които задават демократичното устройство. След това идва икономиката. Имаме преходът първоначално се мисли като промяна на собствеността от държавна собственост към частна инициатива, свобода на предприемачеството. Обаче тази промяна, хората виждат, че е свързана с редица деформации, злоупотреби, корупция, присвояване на общо имущество и казват, така да се каже, настаняването на един бандитски капитализъм, да си спомним показните убийства,
на големи бизнесмени, започнало с Илия Павлов и Мулти Груп, и свършвало с Емил Кюрев и продължило и след това. Тоест, икономически преход изглежда провален. Дори след отминаването на вълната на очевидния бандитски капитализъм и настаряването на джентълмени с бели етички, това чувство за провал на икономическия преход, за обсебване на благата от една шепа и то по един не особено законен начин, продължава да бъде водещо настроение в по-голяма част от българите. Дори там, където навлизат фирми от цивилизованата зона на Европа, големите вериги, ние виждаме, че се появяват едни вторични деформации и съмнения за картелни споразумения, за манипулиране на пазара, особено електроразпределителните дружества и така нататък. Тоест, по икономическа линия особено отново има някакво чувство за провал и прехода не е станал. Кога? Най-накрая тези неща се урегулират. Същите тези неща може да ги повторим, за да не бъде изключително подробен. С административната сфера, приемането на редица регламентации. Тези регламентации на хартия съществуват, те се опират на една демократична конституция, но виждаме, че те не се изпълняват. Тоест има разлика между юридически написаният и прият текст и неговото функциониране в обществото. Правилата не са, съществуват формално, но те не са интериоризирани както от голяма част от институциите, представители на институциите, така и от отделните индивиди. И така нататък, значи Европейския съюз е в известен смисъл събирателна точка на всичките тези аспекти на прехода, която трябва да ги хармонизира и виждаме, че въпреки първоначалният ентусиазъм и устрем, постепенно годините след приемането ни тези дефекти започват да се възпроизвеждат и всъщност страната не прави някакви сериозни стъпки по-напред. И така достигаме до въпроса защо става така. От една страна промените са безспорни, обществото се е развило и чисто географски, чисто консумативно нещата са много по-различни от изходната точка, но имаме едно чувство, психологическо чувство за провал в една голяма част от хората. И тук вече опираме до други категории, които трябва да обяснят това неясно понятие за преход. Лично моята гледна точка е, че понятието преход може да се обясни само от антропологична гледна точка. Това е едно антропологично понятие, което се занимава с вътрешни състояния на това, което може да наречем българин или средният българин. Поначало западните ни приятели и западните коментатори не си дават ясна представа за голямото усилие и изключителната проблемност на това преминаване от едно еднопартийно, тоталитарно, несвободно общество към едно свободно общество и общество на не само на политическите свободи, но и на икономическите свободи. Тъй като в продължение на 50 години са настъпили структурни промени, които нормалният човек не може да си обясни. Структурни промени в менталитета на хората. В известен смисъл, и това е най-тъжният парадокс, съветската система се провали, но Homo Sovieticus в една огромна част, не знам каква, но да кажем 70%, 75% беше осъществен. Този егалитарен менталитет на базата на затваряне в личното, на лошо гледане на към всичко чуждо, недоверие към хората, по същество и някаква омраза към другия,
като основни координати на, на този наследен менталитет останаха. И значи, този менталитет по някакъв начин трябва да се преодолее и той може да се преодолее и се преодолява много бавно. Значи, ние може да... Точно това блокира и осъществяването на нормите, които ние приемаме и с които, с които живееме. Немският историк Райнхард Козелек има едно понятие пластовете на времето, в което казва, че е много сложна синхронизацията между минало, настояще и бъдеще. Значи, може да приемем, че нашето състояние на прехода е едно разпадане между пластовете на времето. От една страна, миналото е преодоляно, но една голяма част от хората не е отречено. Ние не сме осмислили комунистическия период. Ние имаме борещи се памети за този период и толкова един доста честен, нечестен начин. От друга страна, бъдещето изглежда неясно, тъй като сегашното има много проблеми. И се оказва, че ние живеем в едно неясно сегашно време, което не може да върже пластовете на времето и да ни предложи един успешен проект. Точно това е антропологичното измерение на проблема преход. Още една бележка. Това не е ново състояние за българското общество, за съжаление. Българското общество се формира като модерно общество след освобождението от турско доминиране и преживява един етап от много сериозни преходи от едно състояние в друго. Значи от едно състояние на поробеност към едно свободно състояние, изграждане на национални институции, демократични и така нататък. След това изграждане на един проевропейски вид капитализъм, социални борби. След това имаме 44-та година, след 50-ти години една коренна промяна от едно демократично общество с своите проблеми и дефекти, разбира се, и една свободна икономика към една държавна икономика, към еднопартийна система, към нарушаване на всички основни права. Свободи на хората, към насаждане един егалитарен менталитет. След това имаме един четвърти преход, който пък трябва да ни върне отново към това, което един път е отречено. Самият социализъм беше общество на прехода, защото теорията ни внушаваше, че това е едно преходно общество, което ни подготвя за комунизма, което ще бъде общество без проблеми, много демократично и така нататък. По ирония на съдбата, в една част от хората прехода от комунизъм към демократично капиталистическо общество и свободна икономика се възприемаше като осъществяване на този социалистически комунизъм или комунизма. Тоест едно общество без проблеми, но което ще настъпи по друг път. Значи без партията майка, а по един демократичен път. Следователно, моето лично мнение е, че понятието преход не беше никак полезно, нито за хората, нито за теорията. И то е едно дълбоко демобилизиращо понятие, тъй като се очаква винаги да се пристигне някъде, но тази точка на пристигане е невъзможна. Тъй като ние навлизаме в една модерност и се присъединяваме към една модерност, която промяната е постоянно състояние на обществото. Значи ние дори да набележим една точка, на която трябва да стигнем, в която и да е от тези различни сфери, които функционира идеята за преход, ние следващия път ще бъдем отместени, т.е. никога няма да може да достигнем. Значи трябва да работим и да употребяваме други политически и научни инструменти, ако искаме да осмислим нашето съвременно състояние.